Имаме още малко време преди да започнем с нашето изкачване на Олимпус. На Олимпус. Аз мисля, че ще катерим върха Олимп. Не сме го изкачили според нас. Всъщност, като се замисля, се сме се въртяли в подножието на върха, никога не сме го качвали. Може би е време, като премине тази криза, да вземем да направим хем малко. Ама то всъщност, като се сетя Паралия, първо трябва да си. Паралия. Защото, нали, той е близо до Паралия, Катерини. Така че, ако сме достатъчно паралии, може да отскочим до Олимпус. Ето аз съжалявам на времето, че като имаше с Олимпус България и фотосинтези, си мисля, че организираха едно ходене и катериха Олимп, ама ние те обикновено там ходят, не знам нещо защо. Нещо го скипнахме, да, те там те или пък там, където се запознахме на Тасос. Това е хубава идея. Следващата ни ревю за Олимпус да бъде от Гърция. Ми, трябва да поговорим едно с... Едно Санторини, едно такова, много гърците са го измислили. Гърците са го измислили. И имаме още няколко минути преди официалният старт. Иначе, принципно, ето тук малко сме понасъбрали обективи и камери. Не всички са наши, разбира се, макар че, честно казано... Най-хубавите са наши. Най-хубавите, да, моят малко старичък. Ти си по-големия газар в семейството в момента. Ама ти си с флагман. Аз съм с флагман, да. Всякакви защити. На мене ми тича да съм с флагман. По-голям си, по-тежиш на място, вика с по-тежък огне и така. Ясно. Шефовете са така. Това е да си шеф. Като се замисля... Всъщност, ние последно... Една минута, последна минута. Последно МПТ-чета пробвахме. Някъде във Виена разходихме. Ми сега декември отново бяхме във Виена. А някъде в едни предишни предавания май някой ме запита дали ще се спомене нещо за М1 Mark III, ама така и не можех да го видя тук покрай цялата тази криза, стълпотворение и така нататък. Ама се надявам скоро да може. Нищо да и това ми е достатъчно. И това ще ми свърши работа. Не всички обективи. Знам кой ти е любимият обектив. Има ли го тук? Взел ли си го? Разбира се, че е любимият ти. Класика. Любимият ти обектив. Вчера, като говорих, нали, имахме за широкоъгълните обективи в неформално. И там точно за него споменавах, че имаме битка непрекъснато, като сме заедно, в кой ще е обектива, защото нали имаме горе-долу еднакъв point of view, както се казва. На майка ми един колега казваше, с къв се събереш, такъв се събираш. Да, странно. Това ми звучи като фундаменталните основи на постамента. Абсолютно, обаче е така. Лошото е, че се прихваща и аз много прихванах от този стил на снимане. Пипнеш ли широкото? Нали? Почнах да крива. Широкия не е за изпускането, да. Стана 18 часа. Здравейте! Здравейте на всички. Нескромно като домакин в случая, макар че до мен е нежната половинка на фотокафе, шефа и човека, благодарение на който неговото да, имаме цялото това студио, което си правим лайвчетата. Днеска сме на гости пак в фотосинтези с... една хубава тема, да изкачим Олимп, чакай да го покажем пак плакатчето. Ето да изкачим Олимп, всъщност Олимпус, като... Да знам, всъщност малко импровизирано ще бъде, извинявам се за което, но решихме да споделим, понеже и двамата снимаме с Олимпус, Елена повече, защото тя има... един от най-хубавите олимпуси, които някога са правени, а пък аз в качеството си на човек, който тества и тя казва, взимаш това, тестваш, така нататък. Аз му разрешавам. Да, той казва, аз трябва да работя, аз казвам, да, правилно, трябва да работиш. Така че работиш. И заради това пък аз имам удоволствие да тествам всички олимпуси. Понякога съм имал момент, в който съм го връщал мокър от сълзи. Да, когато трябва да го... Това и с други камери се е случвало. Не случайно имам най-добрата професия. От типа мога да пробвам всичката нова техника. За съжаление, лошото на тази професия, че и в един момент трябва да я върна. В общи линии, като ме питат какво работиш, казвам, обяснявам на хората колко хубаво нещо е фотографията. Добре.
Всъщност тук сме натрупали няколко апарата, може би малко исторически ще се разходиме в времето, защото имаме едно дърто олимпусче. Е, дърто, как не го казвам. Не, дърто. Не, дърто. Ретро. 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 Носталгия. Носталгия. Когато говориш за Олимпус, не можеш да използваш такива епитети. Моля ти се там. Когато говорим за Олимпус, как беше? Штанда за бижутерия. Штанда за бижутерия, точно. То не, така. Не случайно. Ювелирна, ювелир. Да, не, не случайно Олимпус, общо взето, е насочен и към голяма част към нежната половина на човечеството, поради простата причина, че хубавите му форми, дизайн и така нататък са особено привлекателни за дамите. За дамите, да. Само ти можеш да се сетиш, дами, аз докато се сетя, дами и така нататък. Добре, кажи сега, всъщност тогава малко исторически да се върнем. Аз колкото съм и дама, толкова обаче виж, че камерата, която си взех, въобще не е тази, която Олимпус ориентират към дамите, така че не знам. Добре. Какво ще ми кажеш? Всъщност, ще има ли някакъв акцент днеска? Ще днеска говорим, акцента, да, всъщност, да. Акцента ще е петицата. Новата петица. Чакай сега да кажа как е. То е OMDEM 5. OMDEM 5 Mark 3. Mark 3, последният да затвори вратата. Винаги не знам защо, винаги са толкова дълги имената на Олимпус на камерите. Никога не мога да ги запомня. И не си права и труда, не е и нужно. Да, всъщност това, което успяхме да се докоснем последно като модел, беше точно OEM 5 Mark 3 и съм много щастлива. Не съм сигурна вече за коя година правим ревю на Олимпус от Виена. Имам чувство, че не знам, скоро трябва да се преселиме там. Как ти се струва като идея? Но доста преди да се появат тези модели, мене лично ми се иска малко да разходиме преди да се включиме с снимки и с коментари за камерите, малко из историята на Олимпус, защото всеки един от моделите, които е в момента на пазара, има своята предистория и е стъпил и като дизайн, и като концепция, и като разработка на това, което Олимпус още през 50-те години имат на пазара, като идея за компактни камери. И Джумбо каза, даже го показа всъщност, много е хубаво, че един от най-първите модели всъщност ние имаме тук на... не на гости, наш е абсолютно. Към колекцията. Даже в момента вътре е зареден филм. Един черно-бял форт съм сложил. Чакаш да генерала да ни позволи да излезем и да снимаме. всъщност, ако това много ви напомня като дизайн на... Не би казала точно, че напомня като дизайн, но да, като концепция напомня на APL моделите. Всъщност това е първата концепция, с която излизат Олимпус за компактна камера, PEN серията. Първата камера е през 59-та година и това е точно един от тези представители. Така няколко години подред те вадят различни модели, но всичките започващи с PEN Family. И колкото и да е интересно, тяхната концепция е това да е камера, която да е втора, като втора камера на професионалните фотографи. Изненадващо обаче в тях се влюбва точно нежната половинка на света и първите им наистина доста сериозни продажби са точно към дамите. Така че серията цялата като в последствие остава насочена към дамите. Всъщност, аз ако мога да допълня нещо. Ама, разбира се. Олимпус конкретно с тази серия създава така наречените half frame. Аз ще да ти кажа това да обясниш. Фотокамери, да. По-точно може half-frame да го обясниш. Half frame фотокамери. Знаем, че стандартната, нестандартната ми добре познатият Leica формат е 36 по 24 мм. Чакай, че така дизайнер ще ме наречеш. Как се кажеш? Първо голямото, после малкото или това беше запечат? Сета, 36 по 24... Първо основата, после височината. Първо основата. 36 по 24 мм е филма, докато тук филмът е 24 по 18. Тоест да. Наполовината е срязан. Може би си личето тук. Като се погледне, виждате ли отзад визиорчето как е продълговато. Тоест това е половината от кадърчето и от един филм от 36 кадъра. Може да направиш двойно. Може да направиш 72. Ако го заредиш, както си знаехме ние по социализма, на тъмно, под банята, под пешкира и така нататък, като едно конично можеш да изкараш и 80 кадъра. И най-интересното, първото нещо, което стресира хората, взимащи такъв пен лентов, е, че като погледнат кадър е вертикален. Вертикален, да.
И аз виж, мене това, това не ме притеснява, защото аз, разглеждайки снимки, установявам, че изключително много снимам във вертикална ориентация. Учейки в наци съм се научил само хоризонтално да снимам и много ти рядко. Ти си кинаджия. Аз не съм кинаджия. Аз съм просто дизайнер. Както се казва, аз това заредих филм, защото предизвикателство да снимам само в портрет. Нарочно не върта камерата за лендскейпа ми, портрет. И по принцип, по този начин хем пестим материал, т.е. изкарваме повече снимки. Да, разбира се, не може да ги увеличиме 20 на 30, ама на половината, 18 на 10, 20 на 15, може да се направи. Разбира се, ти офор да носи повече. Ето, ако искаш да покажем наистина най-първия модел от серията Pen, ето как изглежда. Разликата му е с... Много минимална е разликата. Да, може да кажем, че този е малко по-красив, т.е. това са 3 години разлика. 3 години разлика. Нали беше този 61-ва е. 61-ва е този, а този 58. А 59. Значи 2 години разлика. Лично на мене ми е много по-голям рака следващата камера, която аз имам в момента. Възродения ПНФ. А ПНФ, оригиналния ПН? Да, след ПН продължават Олимпус с ПН серията и през 63-та година изваждат... Много съжалявам, че тази камера я нямам, защото аз се влюбих в камерата, когато я видях. Всъщност аз разбрах за тази камера едва когато излезе съвременната версия на ПНФ и така се поразрових в историята да видя за какво става въпрос и останах очарована от модела, който изкарват Олимпус през 63-та година ПНФ. Изключително красива за мен е камера, защото колкото и да е изчистен и не знам дали ще преувелича, ако кажа минималистичен дизайн, за мен ретро камерите имат една особена красота в... Вече за всички марки става въпрос. Но интересно е, че в една камера, която има изключително малко детайли като дизайн, те успяват да, за мен успяват поне да направят една изключително красива и хармонична като дизайн камера. Модела, който се появява в днешно време, аз малко по-късно ще поговорим за него, доста надгражда този дизайн, запазва тази красота и носталгично излъчване, но разбира се, съобразено вече с нуждите, които има съвременния потребител, свикнал на изключително много функции. Добре, може би е редно кажем, че това е огледално рефлексна камера всъщност. Огледално рефлексна камера и аз не случайно правя акцент на нея, защото това е първата в света филмова огледално рефлексна камера, half-frame, отново е half-frame, която е с пороризмен визиор и все още е единствената с ротационен затвор. Сега, Джамбо, ти може би ще обясниш, можеш по-точно да обясниш... Тоест, ротационен тип оператор, както е кино камера. Да, те взаимстват идеята от оператора и го прилагат в SLR. И това наистина все още е единствения SLR в света, който е с такъв тип затвор. Това ми е интересно, защото честно казвам, аз преди няколко дни го разбрах. Признавам си, защото Елена много обича да чете история, аз също обичам да чете история, ама тя влиза в такива подробности, дето мене ме мрази, признавам си. Аз съм мързелив човек, изкарвам есенцията и я предавам и добре, че има някой, който да ме научи и наскоро разбрах, че той наистина е с тип обтуратор, с много експерименти, всъщност той е титанов затвора. Той е титанов затвора и всъщност те достигат сега. Нямам снимка на затвора. Нямам снимка. То беше с чертежи. То беше с чертежи. Нямаше да се разбере чак толкова, защото самите Олимпус, хората, които са го разработили. За по-любопитните има я. Много голяма част от историята на Олимпус има в официалния сайт на Олимпус. Но това, което на мен ми направи впечатление, е, че те доста инвестират в този затвор. Взаимствайки идеи, първо от нас, като от това, от какъв материал да го произведат, от титан. Защо? Защото идеята им е било за времето на лентовата фотография да постигнеш скорост от една 500-тна на затвора. Е доста добро постижение. Олимпус се опитват да... Това, което и в съвременните им камери продължава да бъде приоритет, е да се опитат да вкарат доста голям потенциал, възможности и функции в малко тяло. В общи линии от първия модел Pen, който пускат на пазара, на Олимпус
Като фикс идея бих казала, че остават компактността на камерите. И технологиите. И технологиите. И всъщност това, което правят, тъй като Olympus е един от много добрите производители на микроскопи, те взаимстват идея от това, което влагат в технологията при производство на микроскопи и го пренасят в този ротиращ се затвор с идеята да го направят хем по-лек, хем да може да работи по-бързо, защото установили, че така по времето, когато разработват този затвор, те го сменят различни материали и установяват, че ако го направят изключително тънък, той почва да се смачква. А идеята да го направят по-тънък е, за да може да работи по-бързо, да се върти по-бързо. Да, и всъщност установяват, че това, което правят при микроскопите, кръглата част я изтъняват в средата и я оставят малко по-дебела в крещата. По този начин успяват да постигнат балансиране на тежестта по целия край на затвора. Това е една тогава добра идея, ако трябва да намерим... Ако мога да го обясня добре, да, нали, не съм специалист в никакъв случай. Съжаление, както казахме, го нямаме в колекцията си тази камера, поради простата причина, че ако разгледате и се опитате да си я купите от eBay, да речеме, има я в Япония, има ги и чисто нови, обаче цената им е доста височка, пази цена, най-вече поради простата причина, че обективите, които са на пен тогавашните, това е камера с сменяеми обективи. 20 обектива са пуснали тогава. Без проблем с преходника си стават на съвременния Olympus, да, разбира се, с ръчен фокус, така че ако ни попадне такава камера за някакъв известен период от време, може би ще е хубаво да направим, знаете, нашата рубрика «През времето». И да направим тогава една малко по-така сериозно... Аз лично бих се изкушила да изштракам, въпреки че не обичаш тази дума. Не обичам да се изштракам, да, филмите се снимат. Бих се изкушила и с удоволствие бих и снимала един филм, ако се намери. Да, между другото, мой рожден ден наближава, така че ето, ако някой иска да направи едно добро дело, може да подари на фотокафе Pen Fuji за и трета за май месец. Бе, я скъп подарък ще. Аз стискам палец, защото иначе трябва да го взема. Не. Добре, да, така че всъщност това е, да, това е за мен един интересен модел и той с това остава уникален в света на фотокамерите. И след това, 72-а година, всъщност изваждат под предшественика на днешния флагман. 72-а? 72-а година, е 72-а. Еми ето, ти си в годината, в която пускат М1. М1, МД. ОМ1. Защо М1 казваш? Защото първо... всъщност това е най-интересна история, която може би ще е за всички интересна. Да, имам го на снимка. Сега чакай да го видя. Това е, да, това е М1. Да го пуснем, ето го. Мисля, че това е. Да, това е ОМ1. ОМ1. Ами... Той на обектива си пише. Ами обърках се обаче. Всъщност това е една интересна история относно името. Защо ОМ1? Първоначално те го пускат под името М1. Наистина. Под името М1. Продължават концепцията за малко тяло, доста функции. Действително, още тогава започват вече да разработват системи за стабилизация и така нататък в филмовата ера. Система за стабилизация? Да. Различни системи за стабилизация. Но това, което е интересно около името е, че наистина първоначално го пускат само под М1. Той успява да спечели много хора, доста добро влияние оказва и голямата компания с червената точка каза, ма как така, не може да имате име, което се казва да имате камера само с М1, така че в общи линии... Чувал съм за една голяма компания с червената точка. Една голяма компания, да, същата компания с червената точка всъщност влиза в спор и това е причината Olympus да имат... флагманите да започват с ОМ. Всъщност Olympus. Olympus ОМ. Да, така Olympus че да. M-N. Но това е интересно. Тоест и тук, ако се върна, ако сега направим паралел със съвременното, какво започваме? ОМ-Д. Аха, тоест E-M, имаме, значи Olympus M серия, Digital. Ето още нямам откъде. Не съм задълбала чак толкова в историята, но това ми стана любопитно. Аз всъщност може би се сещам откъде ето, защото като се замисли, имаше Olympus, като пуснаха дигиталните си фотокамери, се появи E3. Всъщност не, 4/3, пак огледално рефлексни фотокамери. И E3-ката беше последният от тях и може би като
трябваше да питаме Майя Прадорова. Нищо де. Това е теория това на конспирацията. Подробности от пейзажата. Така. Може би заради това, цялото това дълго име. Но да, още тогава започват да работят в посока. Сега, разбира се, първите опити да подобрят и изображение и въобще картина са били в различни системи за намаляване вибрациите на огледалото, защото всъщност... А всъщност този вид стабилизираща от... система имаш. Да, да, този тип. Това продължава и до днес, като с последните дори дигитални фотокамери. Голяма борба е точно с това лупане, както му казах, на огледалото. Имахме на времето една практика телепетица, дето като сложиш на статив и банкнота от 2 лева и направо я хвърляше, като удареше огледалото. Да. Ама общо взето много се грижиха за стабилизация. Това беше малко едно така лирическо отклонение към историята на Олимпус и трите модела, на които са стъпили днешните камери на Олимпус. Добре, те запазват тогава, като дигиталната ера, нещо да кажеш. 2009 година мисля, че започва. 2009 е първия пен модел, който е дигитален. Вече е с микро 4/3 стандарт. Ей, трябваше да взема... Тук комшията има два такива апарати и въобще не ги да. Ухажвам го от втора година. Филина услуги му предложих, но той казва аз. Що? Аз си снимам видео с тях, много ми харесва. Как виждате? От 2009 година човек си снима видео и има два. Значи EP1. EP1 от 2009 година. За това, разбира се, не е първата камера микро 4/3 стандарт. Коментирали сме го в други видеа, но е първата за Олимпус. Първата, която Олимпус пуска. Всъщност за една бройка да стане първата безогледалка по съвременната технология. Не. Имайки предвид съвременната технология с снимането. Но аз изпомням официалното представяне беше май юни месец. Абе, лято. Ами юли месец. Юли 2009 излиза официално. Беше в НДК, в залата, дето е знат кино Люмиер. Там имаше някаква нещо, кафе, ресторанче или какво. И там за първи път го показаха. Страшно много го криеха този апарат. Аз през 2 часа се обаждах на човека, дето отговаряше за Олимпус тогава. И му казах, айде бе, кажи нещо, бе, кажи. Не, нищо. И като го показаха, системата горе-долу това приличаше. Трябваше да изкараме една това, снимка. Това, между другото, бяха точно в годините, в които аз малко след като започнах да снимам. И си спомням, че точно в фотосинтезис видях новина за този EP1 и викам, боже, какво е това микро 4/3, сега какво е това, нали? Да. Защото аз съм човек, който не съм дете на лентовата ера. Доста по-късно започнах да снимам и всъщност за първи път снимах с DSLR. Аха. Разбира се. И в общи линии бях запозната само с този тип камери. Изведнъж точно в фотосинтезис, нали, нова ера, не знам си какво, ала баба, викам, боже, сега какво е това нещо. Днеска разбирам колко хубаво е. Вече след толкова време. Да, спомням си го, след това започнах. Те фактически го разделиха след това серията на EPL, EPM и така нататък, но в крайна сметка остана EPL серията. EPL остана серията. Имаме тук един представител. Имам... Разбира се, доста години след първия EP1, EPL9. Това мисля, че е най... Еми, то е актуалния. Мисля, че от миналата година насочен е като аксесуари, като всичко изцяло към дамите, как се казва, но спомниш ли преди 3 години някъде бяхме в Прага точно Олимпуско пътешествие? Е, това беше когато правихме изложбата 2017 година. Лятото бяхме 10 дена в Прага и направихме, всъщност ти беше с APL-8. Ти тогава снима с APL-8. Еми да, защото ти се пребори да вземеш PNF-а, което беше абсолютно нечестно. Кой аз... за получил, нали знаеш? Ема не е така. Аз вече наблизо не виждам и цял ден трябваше да снимам на дисплей. Тук станаха и така ми се бяха събрали очите на върха. Зарката си сложил съсед това ситно дребно обективче. Така. Не, всъщност аз си го бях отмъкнал този обектив. Айде, после ще ви покажа снимки от него. Да, тя си закачила е този хубав широки обектив и баци. Да. Колко конкурса спечели с снимки от Олимпуса? Не, не съм конкурсаджия. Айде, не си конкурсаджия. Не съм конкурсаджия. Всъщност аз се започнах да снимам с Олимпус доста преди тебе. Аз започнах да снимам... Така че не се оплаквай, ти имаш първия флагман. Първия флагман, да. Нека да кажем първия флагман. Ще изместиме за малко към флагмана, а после ще се върнем към петицата, защото там има някои неща, които са преди флагмана.
Има, да. Петицата. Има, да. Петицата. Чисто в исторически план, ако гледаш хронологично, петицата е преди ИМ1. Всъщност, ти друго не знаеш ли какво? Ние, когато тръгнахме на сватбено пътешествие, ако си спомняш mm-hmm. по Корфу, mm-hmm. ти тестваше точно първата М5-ца. Mm-hmm. Аз тествах едно Sony. Да, да. Само, че снимките от Корфу някъде са в архива, не съм ги подготвила, защото съм подготвила всъщност снимки от... Не, те са в ревюто, има ги в ревюто на Олимпус. Да, това, на което имаме тук, днес сме подготвили снимки от последните. Да, медали. Всъщност ето първата М5-ца, какво е интересното за първата М5-ца? Първата 5-осова стабилизация. Като си има предвид какво е 5-осова стабилизация, това не е от старата ми М5-ца. Това да ли ще много приближиш към камерата, се види по-добре? Или... Ами... Всъщност ще можеш. Ето бе, тук може на тази камера. Виждате ли, това е стабилизация на Олимпус. Микро 4 трети, само че е матрица. Петосова с стабилизация, с подвижно, с магнити. Вярно, не е изобретението на стабилизацията е на друга фирма, но Олимпус е една от фирмите, която много активно започнаха да я слагат в своите камери. И всички съвременни камери с такъв тип стабилизирани матрици, което при последният модел при M5-цата марка... Изпуснах да го покажа, ама нищо. Тройката, кое е това? Не, това е EP1. Изпуснах го да го покажа, за нищо да... Бе, на снимка. Да, имали сме го. Това всъщност, е това 2009 година. Всъщност, специфична извив, където виждате в началото на Олимпус, тя продължава да я има и днес, ето тук. И на стария, на първия огледално рефлексен пен. Да се върна на стабилизацията. Новата M5 Mark III. Така, по-кратко ще го казвам. Стабилизацията мисля, че стига вече до 5,5 стъпки. Ако се сложи стабилизиран обектив, те се сработват заедно и по този начин се увеличава стабилизацията, но затова малко по-късно. Но спомням си, че много хубава беше рекламата. Аз все пак съм човек, който се занимава доста години с реклама и спомням, че когато пуснаха тази стабилизация, много хубава реклама бяха пуснали Олимпус. Една ръка, която държи камерата и тук захваната с метални скоби към стената. Беше много, много оригинално решение за рекламна стабилизация на камера. Да, така, след ревюто доста... на първия пен, то тогава не пена ми М5, малко след това създадохме фотокафе. 2012 година. 2012 година го създадохме и края на 2013, началото на 2014, всъщност 2013 година излезе флагмана ОМД ЕМ. Едно. Чистия марк, чистия... както някои хора обичат да казват. Чистия марк. Чистия марк, бе. Чистия марк, това е топ флагманска безогледалка и всъщност като се замислят, тя продължава да е топ флагман сред всички камери, които имам. Аз имам няколко безогледалки. Но само това е за флагмански, за камера, която е флагман модел, просто е изключително компактна. Мене винаги това ми е харесало в Олимпус, че успяват да съчетаят качество и компактност в едно. Което имаме... все повече започва да ме блазни. Имаме питане ли? Добре, видя го питането, малко по-късно ще отговоря на него. Тази камерка 2014 година, до сега продължавам да я използвам. Много от видеята, които сте гледали от ревюта, са снимани с тази камера. Почти всички ревюта на обективи, които виждате тук закачени, са снимани с този флагман. Една цяла фотокина, той беше камера на годината за 2014 година. И... Да. Ми да си го споделя, да. Къде? Е, къде? В кафето е споделено. Добре. При мен е. Общо взето камерата и това почнах да се усуквам около шефа тия дни, говорейки си за IM1 Mark III, че може би е време да си... Аз това ще го кажа вместо тебе. Че ти е време да си смениш малко. Ето, виждате ли, имам разрешение да си сменя, да си официално? Взема официално и да сменя този флагман, макар че толкова да го сменя. Той ще остане в кафето, защото той ще си е
като архив, всяка, като всяка като първа всичко, камера от нещо е хубаво да си седи. Ето аз, примерно, е толкова да време не можах да си да се разделя с най-първата камера, с която съм започнала да снимам, така да се каже. Да, и сантимент. Като гледам на колко години е вече, тя ще скоро ще стане на 10 години. Мале. Май. Как май без? Април сме в момента. Мале, каза. Да. Заради това М единицата с 5-осовата стабилизация, с всичко, за което остава въпрос, е актуалната, за която много се надявахме да си поговорим и днеска, но за съжаление нямаше как да я тестваме. Чакаме с нетърпение. Иначе имам ревюта за доста от камерите, включително и за някои от уникалните обективи, като примерно е този 12-40 на 2.8. Това е професионален варио обектив с постоянна светосила и вижда колко е като размер. Общо взето, като го сравняваме с по-големите фотокамери. Иначе, в последствие, тук понеже имам едно питане на въпрос, какви са предимствата на микро 4 трети сензора пред 35 мм пълен кадър. Знам какво е 35 мм стандарт, нека да го кажем. Достатъчна стабилизация, която има при някои камери с наречените пълноразмерни матрици. Колкото е по-голяма матрицата, между другото, толкова повече стабилизацията би трябвало да има по-малко отношение като стабилизиране, поради проста причина, че голямата матрица има доста по-голямо отклонение, което трябва да стабилизира. Предимствата. Да, големия сензор има някакви предимства от типа на по-плитък ДОВ. Щото всички си говорим за портретна фотография, как искаме да ни е тотално размазан на задния план с един от добрите рекламни фотографии и имам удоволствие да се познавам, Темелко Темелков, който Темелко неговата има PNF. Камера да. Е PNF, с едно такова ситно малко обективче и немалко портрети е направил. Така че в едни други разговори, които сме имали в други представения, прекалено плитки ядов, т.е. примерно да имаме 50 на 1.4 класическо, защото е най-бюджетен. Как звучи 50 на 1.4 да е бюджетен 900 лева. На фона на обективите 1.2 и 0.95 дет се появиха. Та, окей, в интернет, като снимаме на 1.4, ще имаме ето тук фокус на окото по съвременните технологии и на мигличката това и до там. Обаче, ако го разпечатаме на 30-40, да речеме, то една просто... Една снимка, ако я гледаш на принт и на хартия, ако някой умишлено ти каже с какво е снимал, няма да разбереш. Аз доста неща съм отпечатала от Олимпус, защото в последните години наистина много интензивно снимам с Олимпус и не най-две изложби сме направили с Джумбо. Даже всъщност хората, които знаят, 2017 година направихме в Прага това пътуване, за което говори Джумбо. Олимпус Pen Family го бяхме кръстили. Като се върнахме, направихме една селекция и ноември във фотосинтезис, в кафето имаше една много сърдечна, бих казала, изложба. История от сърцето на камерата ли бяхме кръстили? Да, долу в кафето бяхме поставили 14 черно-бели снимки, цветните бяха горе. Една доста голяма селекция. Се получи много, много приятна изложба. Да, за да продължа като предимства на Олимпус. Няма да го разберете никога. Друго предимство в момента доста птичари, нека да го наречеме, преминават на Олимпус заради един от техните уникални 300 мм обективи, 300 на 4, към който има и конвертор по 1.4. Този обектив, аз съм се разхождал из София, някъде има ревю в EMX1. Това е флагман, който е с вграден батерий. Пак за обектива не съм описал. За MX1 първи поглед, където пише. А, ето го. Да. Има ревютата. С този обектив се разхождах и София и цялата конфигурация от порядъка на не повече от 2 кг. А тук, понеже на матрицата на Олимпус е по-малка, има така наречения кроп фактор по 2. Та реално аз снимах се едно с обектив 600 на 4. С стабилизация 6 стъпки. Защото той е с оптична стабилизация, камерата също имаше стабилизация вътре в тялото и благодарение на това от ръка успях да излова кварталните люлински котки и връбци.
и да направя една колекция от снимките. Цялото това леко оборудване, ако го сравним с един 600x4, който тежи от порядка на 3 кг нагоре, само обектива, да си представяте какво може да е една така малка конфигурация. Другото, което е като предимство на Olympus, е когато снимате 100 фотография или микро-макро фотография, поради по-малката матрица, дофът на камерата е по-голям сравнено с камерите с лайка формат, т.е. 36x24 mm. А освен това, Olympus бяха едни от първите, които сложиха фокус стакинг функция, която функция фокус стакинг позволява да се направят поредица от снимки с автоматично мръдване на фокуса и после като се сглобят в програма за фокус, се получават снимки с много голяма дълбочина. Тук даже някъде, ето този апарат е с микро обектив. Това е 30 макро обектив, което означава, че е 1,60 мм, а те имат и 1,60, който е сравнява на 120 макро обектив. Да, това включително го има и TG-то вече. TG-то, това си е малкия... Тук, между другото, Евгений може много да говори, той много обича... Евгений от Булфото. Евгений, не знам дали гледа. Той обаче беше направил, си спомням, една презентация в фотосинтези точно за TG-тата и като човек, който той е, знаете, Евгений е репортер, снима с големи, тежки камери. Големи, тежки. Как го каза, стига бе, той цял ден на крак. Въобще не му е мрак да снима с големи, тежки камери. Обаче си спомням, че беше направена много хубава презентация точно за TG-тата, което аз признавам си, че не съм снимала с тези камери и ми стана много любопитно тогава. Щяхме в Турция да носим да го давим едно такова. Да го давим, на парзалката да го търкаляме. Ох, не мина по-не, моля ти се. Ама друго въргаляш. Да, друго търкаляхме. По задача имахме друго за ревю. Така че, да, по принцип, нека да кажем, че голямата матрица, предимство, едно от големите предимства е много високото ISO, на което може да снимате, поради факта, че пикселите са малко по-големшки, съответно поемат повече светлина и са малко по-безшумни, но ти самата се очуди. Новата M5-ца е със същата матрица страхотно, като PNF-а. Да. И понеже ти доста снимаш вече с PNF-а и какво установи, че новата петица е Всъщност установих, че дори една малка разлика в процесора оказва огромно влияние, защото аз много снимам архитектура, онези, които по-радово така ме следят и знаят. Много обичам интериор, където няма как да не ползвате понякога малко по-високо ISO. Това, което ми направи впечатление и ще покажа след малко и в снимките, сега декември месец, като бяхме във Виена, имах възможност да снимам доста интериор покрай музеите. Изключително добре се държи последният модел на M5, последната версия по отношение на ISO-то. Имам снимки, които са снимани на доста високо ISO, въпреки че доста високо. Има снимки на 3200. Идеята е следната, понеже самата камера, аз го споделям това от личен опит. Понеже самата камера е доста малка и компактна, то тя не изморява ръцете и покрай Олимпусите има много хубави стативи. Аз поне съм манякина на стативи, имам и специални фотостативчета. Като ходихме в Прага, просто само дето си го разнасях цял ден, тогава с 25-та май, не с 17-ката снимах. И нощните снимки си ги правях от ръка, издържах. Верно, бях стабилизирал с прашка бира преди това. Допълнително стабилизация бях карал, но на една секунда си правях снимки, т.е. намалявах ISO-то да не е на 3200, снимах на 1600 ISO, но пък разчитах на стабилизацията вътре, като е малка обектива, защото ето, виж колко е 17-ката. Да. Ето това е 17 мм обектив. Той е малък и като се сложи на... го сложа. Слагаме тук обектив. И ето. Значи конфигурацията от тази малка камера, особено като сте хванали по този начин и си гледате тук, даже аз го държа с дясната ръка, притисната до мене и на дисплея си чуквам
къде да ми е фокуса и къде да ми е снимката Олимпус. Мисля, че бях първата камера, която въведох тъч-дисплея и затвора страшно бързо реагира, фокуса по същия начин. И просто седях, ето, просто така съм се събрал и на една секунда, като съм хванал, само така с едно око, защото нали, не го довиждам, както се казва. Пък още ме срам да ходя с очила, макар че много хубави очила си направих. Та минути за реклама. И защо не си ги носи? Да, защо не ги нося? Ги носа. Да, и само казвам тук нещо, така се мережеле и казвам цък. И гледам през визиора снимката после, защото на дисплея недоскив. Не, къси са ми ръцете. Къси са ми ръцете. Не. Така че по този начин това е предимството на добрата стабилизация и на малките обективи. Това е 17 мм, т.е. стрита джийският 34 на 1,8. Да, те имат малко странни милиметри на някои обективи, но са интересни. Да продължа темата с ISO-то. Аз лично рядко ми се е налагало да снимам на високо ISO, разбира се, но това, което ми прави впечатление въобще в съвременните технологии, е, че дори да има някакъв шум, той в по-голямата част от случаите е монохромен и, както те Мелко обича да казва, имам висока поносимост към шум, особено монохромен. Да. Така че мене не ме дразни. Другото нещо е, да, не че наистина шумът който... Аз не чиста шум. Между другото, когато обработвам, не че много обработвам, но не чистя шум. И препоръчвам на всички да го правите. Това, което правя единствено в Lightroom по отношение на шума, е намаляването на цветния шум, който е много, разбира се, много деликатно. Да, в много редки случаи. Трябва на 3200 да съм снимал. Еми, аз ще покажа снимки. Между другото, също това отворих да погледна и имам снимки на 3200. Има ревю на почти всеки Олимпус, който съм правил тук в фотокафе си, имаме лабораторни тестове. Кроповете, които виждате, са на 100% и може да определите при тях корекция на шум не съм правил. Нарочно ги правят. Снимките са отро, просто са конвертирани вътре в Lightroom и съм ги изрязал и съм ги поснал като. Имам си един такъв принцип, понеже двамата с Елена сме радетели на снимката, че фотографите се нуждава от тяло. Благодариме на Павката Червенко за този израз, този който страхотен израз, се който превърна може би в трябва да остане в поколенията и да се напише и с големи златни букви. Фотографията се нуждава от тяло, т.е. фотографията е хубаво да се гледа отпечатана. Резултатите, които аз поделям, не ги гледам на монитор изрично. Имам си форматирана хартия, където си разпечатам тези снимки, т.е. Кроповете си ги разпечатвам и на една семи-мат хартия определям горе-долу как е. Защото има доста голяма разлика от това, което ще видите на монитор и това, което ще видите на хартия. На хартия изображението ще е малко по-остро и малко по-безшумно, отколкото на монитор. Плюс това на монитор ние се забиваме и гледаме така от монитор. Една педия. Нали сеща една снимка, която е 20 мегапиксела камера, тя се разпечатва 60 на 40, 60 на 40 се гледа поне от 2 метра. Че аз даже имам от PNF и 70 на 100 виси в другия офис. Просто... От Олимпус? Да, без проблем. Браво. Значи кога... Принципно няма проблем. На малко на по-малко точки се печата, когато е по-голям. Това са тънкости на печата, които се надявам в някой друг лайв да поговорим. Е доста интересни са. И самата хартия, на която печаташ, има значение и така нататък. Така че това са неща, които... печата скрива много. Дори от най-добрата камера можете да си позволите малко повече да изкарате, когато знаете, че ще го печатате. Аз си с фокус, какво снимам? А ти, отколко всъщност PNF? Няма да броя годините, от които е мой собствен. Значи първият ми сблъсък с PNF беше през... Коя година излезе PNF? 2016-та. Значи 2016-та в Банско. Котките. Котките от Банско. Да, 2016-та в Банско и мисля, че и тогава направихме и ревюто. Така че това ми беше първият допир с PNF. И тогава реших, че това ще е следващата камера, която ще имам. И, вече, и в крайна сметка вече си имаш. Вече я имам. Ами свикнах, много свикнах. Това, което ми харесва, е, че много е газарски. Да, аз бях започнала това, когато говорих за модела от 63-та година. Всъщност, няма да му свалям кълъвчето, аз му взех едно кълъвче, което чисто за мен е
освен че седи много тъшкарски и е много красиво, някакво удобство ми придава, защото по-малките модели на... Сега, PNF е една от малкото камери, които нямат, как да кажа, ето тази тук. Да, има, но ама сега. Не, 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 за него няма. Нямат ето тази... Да, да, като този, гладичък. Да, гладък е абсолютно, няма тази диск, когато колкото и да е, има значение ергономията на всяка една камера за чисто удобство. И понеже това са малки камери, дори в моите ръце са много компактни и удобни, иска някаква стабилност и ергономия. Колкото и странно да звучи, този кълъв, освен че ми защитава камерата, и ми някакси по-удобно се чувства камерата в ръката ми. Аз ще издам една тайна, докато не ме слуша и обяснявам това отношение... за пена, че тя много се колебеше първо за едно Mark II, защото е с този три. Да, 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 точно това щях да кажа. Като го питна толкова рад. Да, не, не, точно, да, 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 точно това ще я да кажа, че като ергономия е едно, просто неповторим за мен, говоря, нали, за гледна точка на дамска ръка. Това си е флагман. Емпетица също има много добра ергономия, между другото. Емпетицата ще кажа след малко за нея, да. Ама ти тук избра красотата. Всъщност, знаете ли, че тази камера няма нито един видим, нито едно болче да, да се вижда как като сглобена. Идея си нямам как е сглобена, как я отварят, лепена ли е, какво е, що е, но май единствената камера в света, в която е. Класически, тук нека да кажем, че това си е ретро дизайн. Единственото ретро, което липсва тук, е този програмния диск. Да. Те при Olympus го нямат тази система, но програмният диск тук, ако беше със скорости, щеше да е абсолютен класически модел от годините. Значи, но... Те доста, реално погледнато, ако покажа пак PNF, доста изместват фокуса на дизайна. Това, което запазват всъщност частично, освен горната част на корпуса и леката извивка, да, която при стария модел е доста, доста по-надолу слиза. Но няма как да не избяга толкова от ретро дизайна. Запазват ретро нотката като звучене, но няма как да избягат, да не избягат толкова, защото в днешно време се свикнали с изключително много функции на всяка една камера, която и марка да погледнете. Изключително много бутони. Свикнали сме навсякъде да имаме изнесени бутони за бърз достъп за функции и така нататък. Така че няма как, но въпреки всичко, тоест, смятам, че изключително... Много сме се разбързали с много сме се разглезили, бих казала. Че много сме свикнали... се разбързали. И... Не е точно за разглеждане, но въпреки всичко изключително... Едно от нещата, което много ми харесваше, да имитира лоста за обратно превъртане. А на мен пък това, което ми харесва, е, че визиора е изместен и е... Е, ти френч фейдер, ама той е същия като Olympus Pen, ако го погледнеш отзад, той е по същия... Да, да, става просто за разлика от повечето камери, безогледални DSLR в средата, да, тук е изнесен. Ами ето го, да, всъщност ето го представлява. Изнесен е... Това си е класически, това си е Range Finder. Доста по-удобно е, когато го хванете. Ами, особено за хора с големи носове, но ние двамата се окаяхме с малки носове, така че не ни е някакъв... Не, не е толкова. Ама Симон, понеже има такова нещо, Симон Вратарян, той е, нали, да, арменец, те арменците това. Да. Та доста хора, които снимат с други марки, си назеха такива пенчета, просто, защото са много газарски. Нали, те малко това казаш, всеки го питаше, нали, за апарат, казаш, много ти е готин апарата. Едно време, да, нали, каза, ни гледаха, защото са големи и черни, сега PNF-а те заглежда, защото е красив. Между другото, това, което... не се произвежда, да, вече. Да, за съжаление не се произвежда. Влиза в графата колекционерски камери и аз се радвам, че имам една такава. Другото, което, между другото, аз много свикнах на тази камера, разбира се, предимството на електронните визори въобще в безогледалната система е това, че в реално време аз мога да видя какво снимам. Още преди съм натиснала спуск, аз мога да видя снимката завършена. Дали е с правилна експозиция, дали експозиция по-скоро. Дали с експозиция. Дали е с правилна експозиция, ако имам слънце в кадъра, как пада и така нататък. В реално време как ще се отрази светлината в кадъра. Като човек, който доста обича да снима срещу слънцето и да прави дифракция, чисто като художествен похват, въпреки че това е... трябва да се внимава с това, защото има и своите минуси. Дифракцията, знаете, всички е, като цяло е всъщност дефект. Е дефект. Всъщност, да, е дефект, но с разни компромиси аз го превръщам в ефект в определени ситуации.
Това, което ми дава е електронния визиор, че мога да, да видя характера на дифракцията, как падат лъчите, къде точно има вътрешни отражения и така нататък, в, как ще се отрази в снимката. И мога да се променя. На визиора е, че може да снима без очила, защото има диоптрична настройка, да, а не... Това е нещо, което изключително много харесвам въобще в... Да, електронния визиор мене ме разглези и аз въобще не гледам на дисплея. Свикнала съм да работя изцяло, достатъчно информация получавам в електронния визиор за това какво снимам, за характеристиките, на каква скорост, на каква диафрагма и така нататък. И в общи линии това, което ми дава PNF е усещането за филмова фотография. Разбира се, не говоря за като качество за филмова фотография, говоря за усещането това, докато не снимаш филма, да не знаеш какво си направил. Малко преекспонирам, че не знаеш какво си направил, защото ти го виждаш на дисплея, но става въпрос, че нямам... Отървах се от този навик. А, какво направих добре? Не. Да, ти си го заснела, го виждаш това нещо. Което, между другото, ми е много... Мишо, на мен ми носи някакво особено усещане, защото фотографията преди всичко е... някакво усещане, в смисъл някаква емоция, някаква... И не трябва да бързаш. Ние за това станахме всъщност градски пейзажисти. А и хубавото тук е, като сме с електрони напоследък, понеже е малко от черно-бялата вълна ни гони, в електронния визиор виждаш в черно-бяло така как ще станат и може да се имитират филтри, ала бал. Да. Ама това може би ще е тема малко по-дълго да не ги раз... По-дълго, но всъщност това, което е за разлика от повечето други модели на Olympus, при PNF арт филтрите изобщо са изнесени тук отделно на отделен бутон. Не знам дали ако искаш го покажи. Да, има много ги е лесен, може в смисъл доста богат избор. Имате първо от филтри, второ от функции, режими на снимане. Номерът е, че дори да сте нагласили камерата да снима само в RAW, в момента в който превключите на някои от тези режими да снимате, то автоматично прави JPEG плюс RAW. Така че имайте го предвид, когато решите да ползвате. А арт-филтрите, по принцип, Майя Олимпус пак са от хората, които първи въведоха арт-филтрите, да го споделя. И винаги е хубавото, че освен арт-филтра, който е в JPEG, разбира се, запазват един файл в RAW формат, за да може да се го обработите по начин, който искате. А пък и най-голямата глезотия е, че докато се чуете кой арт-филтър да изберете, може просто да изберете опцията «Направи ми всички» и с натискането на спуска, ако са 18 арт-филтъра, той просто прави 18-те превюта вътре на JPEG плюс рола и после седите и си избирате. Като любители... Малко пълни картата, ама... Да, това имах предвид, че ако решите, просто имайте... Ако решите да ползвате, да, имайте едно на ум. Иначе другото, което ми хареса при това, че са изнесени първо бърз достъп до арт-филтрите и това е една от камерите, които в съвременния свят на дигитализация, която живеем и толкова голям избор от функции, една от малкото камери, които изключително добре снима в черно-бяло. Аз като човек, който страшно много снима черно-бяло и обработва черно-бяло, мисля, че Fuji само имаха. Не исках да го казвам, аз мисля, добре, че Fuji снимат по-добре, защото... Но понеже са ти снимаш предимно с този Olympus... Да, снимам много в черно-бяло, ще покажа снимки с това. Olympus са си направили труда в черно-белия режим да вкарат... Как да кажа, тези цветни филтри, цветни които филтри, ползват които са при лентовата фотография, за лентовата фотография. Което е много хубаво, защото вие пак в електронния визор в реално време виждате какво се случва, как филтъра влияе върху снимката и може да прецените дали да ползвате жър, червен и така нататък. Въобще е много, много улеснява работата. Както казах, дигиталната ера ни направи много разглеждани и мързеливи. Айде малко да им доскоча на хората. Снимки. Ами снимки... Да покажем снимки. Снимки. Всъщност, я покажи от тези и после ще ги оттекча, като почне да говоря за MP3-цата. Тоест, в момента прекъсваме за реклами, ще поразгледаме малко снимки. Ами, от какво си ни приготвил? Не, подготвила съм и от PNF, и от IM10 Mark III, от IM5 Mark III, от IM1 Mark II, от IM1 Mark III нямаме, защото още го нямаме, но предишното ревю, така значи, че... За MP3-цата последно ще ги оставиме. Та за десерт, най-новия модел за ами, десерт. Дай, понеже споменахме за PNF и за M... Пусни PNF-а да го гледаме с някакви коментари. Ето, пускам, т.е.
малко се отървете и от нас. Да, да не ни гледате физиономите известно и време. И добре, каза някакви коментари върху. Да, това е във Виена. Всъщност мисля, че май сега идва най-приятната част от, целия лайф. Да гледаме снимки, това, което всъщност е целта на всички ни. Доста голяма част от снимките са правени, това от изложбата, са правени вътре в помещения. И пак казвам, аз лично съм много доволна от начина, по който се държат камерите на Олимпус при по-високо ISO, при различни светлинни условия. Разбира се, както казах, и удобството на визиора ми позволява аз да действам. Това е една от любимите ми снимки, правена е в АД. Чай, че давах на заето. А, не, това е в Прага. Това е в Прага. Това е катедралата Свети Вит. Нарочно спирам тук, защото това е снимка, която съм печатала 70/100 и съм очарована от това, което видях, нали, на печат. Ще направя малка реклама. Кирил я печата. Печатахме я на семимат, мисля, че и на... И на мат я печатахме, т.е. направихме няколко разпечатки в 70/100 и 80/60. В последствие печатахме и в фотосинтезис Варна при един от семинарите миналата година, когато бяхме и правихме една цяла седмица, изкарахме там, я печатахме и там на място, като демонстрация. Една от снимките, които доста често ползвам, когато водя този семинар за предпечат, защото е интересна, има много детайл. Това, което наистина много ми хареса, детайла, който вади 7-14, разбира се, обектива. И това също е с 7-14. Много детайлни, много детайл успява да изкара матрицата на печат. Изключително добре се държи. Почти никакъв шум видим на хартия в общи линии. Това са вече повечето снимки от изложбата, които показахме, да, в Прага. Стандартно за мен. Това примерно е ползвано с един от филтрите. Ще излъжа, ако кажа точно кой преди няколко години. В черно-бяло. Това е, разбира се, снимката, която ми е така най-на сърце, любимата. Тази снимка съм я отпечатвала в адски много варианти на различна хартия, за да видя както се държи. Снимана е на... Не знам, нали, на кое беше, на 1800 или на 3200. Вече ще ви излъжа, но... Казвам, нямаше никаква загуба на детайл. Хубавото е, че с подвижен дисплей те можеш максимално долу да се... Да, между другото, ако да върнеш, мога да покажа тази снимка, тъй като това е в едно стълбище в Прага, което беше затворено за достъп. Имаше една огромна преграда. В общи линии снимката е направена буквално ето така. Аз ето така държах камерата с ето този обектив. Абсолютно никаква опора, никъде, защото нямаше на какво да се подпра. Това казвам, стабилизацията наистина е много добра. Доста тежеше камерата, така изнесена по този начин, когато нямаш никаква опора и въпреки всичко се държи изключително добре. Две думи за обектива, това пак е същото стълбище. Две думи за обектива, изключително като човек, който снима много широко, много архитектура. Говорим изключително, за 7-14 на 2.8. Изключително добре проектиран за мен обектив, без никакви загуби в детайлите, изключително добре коригиран. Аз мога да добавя, че Olympus, за разлика от други марки, нямат в Lightroom от Adobe не са намерили смисъл да правят профили, просто защото телецентричната оптика, с която разполага Olympus, взима най-хубавото от оптиката и трудно може да намерим снимка, която да има проблеми с краища и резолюция. Да, но не виждам, т.е. аз не мога да приложа ефект да коригирам обектива, но той няма и нужда от корекция. Смисъл, просто наистина проверсия, от просерията, което значи, че е влаго и прахозащитен. Той направо си е, нека да кажем, почти водозащитен, т.е. може да издържи някакъв дъжд. Присъствал съм на демонстрации, дето да го залеят с вода, ама не правете това вкъщи, ние сме от професионалисти. Та от просерията, и сме на тази вълна, значи от просерията е 12-40 на 2.8, този обектив, 12-100 на 2, т.е. на 4,
7.14 на 2.8, 300 милиметровия просерият, ама имаш още един от просерията. 17 мисля, че имаш от просерията, не, ама него го нямаме. Те си отделно, като при тях едно от хубавите неща, ето е тази функция тук. Когато дръпнеме гривната за фокуса и получаваме истински, ето виждате ли от край до край, истински ръчно фокусен обектив с метрична скала и с абсолютното усещане за съпротивление, каквото има ръчно фокусният обектив. Това между другото е адски добро хрумване, само с това движение да превключиш от ръчно фокуса на цък-цък. И 17 мм, ето този го има същата функция, ето. 12 мм го има, този го има, прообективите го имат, любимият ми 25 на 1.8, ето този го няма. Защо го няма? Като аз точно си говорим някой ден в неформално за нормалните обективи. И малката 17-ка го има. 17-ката винаги го има, да, това го показах това. Страшно готино изобретение на Олимпус е точно тази механично усещане за работа с ръчно фокусен обектив. Продължавай. С снимките? Да. Ето, пускам ги снимките. Така. Много хубави цветове, между другото. Почти не обработвам цветове аз. Тук не, че снимката е нещо, но доста е шарена. Това е стената на Джон Ленън в Прага, която изобилства от кой както минал някакви графити. Изключително шарено място, много, много колоритно. И няма никаква обработка. Аз съм впечатлена, както и от черно-бялото. Цяло така и от цветните. Това е една серия, която... За тази серия ще говорим по-нататък в някои от срещите. За така наречената фотография. Фотография, да, с която ние с Джимбо много обичаме диагонал. Между другото, това ни е доста запазена марка в последно време. Вече не е запазена, защото... Вече не е. Ето малко снимки по режимно време. В общи линии, тук си спомням, че камерата бях оставила на автоматично ISO и почти всички снимки на режимно време са ми на 800. Олимпус, с тази с старата M1-ца работя на между 200 и 800 автоматично, да. И вече като не ми стигне, тогава дигам на 1600. Но няма снимки, които са печатани, между другото. Това също беше в изложбата и е печатано в доста голям формат. Много добре си изглеждаше на печат. Нямаше загуби, това е вече една серия при... Много обичаш стълбища. Много обичам стълбища, много обичам черно-бяло. Тук ни е голямата конкуренция, кой ще заснеме по-доброто стълбище. Да, това е една серия за сега водиш. Една серия от Дрезден, която мисля, че и тук бях ползвала на някои от черно-белите ти филтри. Ти спомниш си на тази изложба как Бети от Олимпус дойде като я открива и вика, супер, ти имаш ли твой снимка? Имаш... Е, това не трябваше да го казваш. Право идва и вика, имаш ли твоя? Тя снимка много общо, бе, май 50-50 бяхме направили. 50-50 беше. Стира се снимки, 20 мои, 20 твои. Да. Беше, не трябваше да го казваш това. Добре, не съм казал, че това, дали това се връща назад, значи тази дупка не е дупка. Да, дупка не така, е дупка. Така, продължаваме с снимките. Така. От Варна това вече са от миналата година, малко така носталгия. Варна, обичаме ви, фотосинтези с Варна. Баухаус стал. Това, между другото, много ме изненада като място, защото не очаквах да намеря нещо такова тук у нас. Но, доста интересно падаше светлината. Тогава реших, че мога да направя една такава серия, която кръстих Баухаус по-български. И разбира се, малко контрасти. Това са от ПНФ-чето. Добре. Понеже я си зареди за М2-ката, аз ще си поговоря за М1-ката. По принцип флагманите много-много не се различават. Да, по принцип двойката има доста голяма разлика като управление и някои неща тук. Но ако някой се преценява, че Олимпус е малка камера, защото Олимпус Чехия май се шегуваха, те са доста креативни там. Първо бяха направили една каска с синя лампа, на която пише професионален фотограф, защото като те видят с такъв с така малка фотокамера и никой не те взима на сериозно и по-добре, че не те взимат на
сериозно, особено ако си с някой такъв пен или с EPL серията. Как я нямам тази снимка? Аз те снимах с тази каска на фотовакансия. Не, там гледам много лошо. Там гледам много лошо. Гледам и специално ходех с тази каска на главата, защото бях официален фотограф на тогашната фотовакансия и го изкарах точно с ето този Олимпус тук. Но, за да изглежда голям и черен, професионален, му закачих батери пака отдолу, защото ето го, но честно казвам, трябваше тук малко да го издухам от прахта, защото отдавна не съм го ползвал, преди проста причина, че с хубавата къжка, е така, като си го преметнеш на рамо. Да, малко ми стърчи котренцето отдолу, но се справям без никакъв проблем. Та М2-ката и М3-ката по принцип, М3-ката още не знам със сигурност. Но за М2-ката знам, че има такъв вертикален спусък, който може да се сложи, както и MX1, който страшно го харесах, поради проста причина, че там всичко беше сглобено и ти можеш да покажеш сега снимки от M1 Mark II. Mark II. Да, това беше хубаво. Това е една от M5 и M1 са сериите, които всъщност така са. И М5 се води висок клас, като влаго и прахо защитени и така нататък. Да, за съжаление, ПНФ не е. Е такъв, но магнезиев корпус, ако не сте виждали, сложена точка 18+. Нямаме гол тяло, нямаме. Не съм подготвил, трябваше да предупредиш, че покажа. Значи това е гол тяло. Конкретно това е последният 4/3, преди да минат на микро 4/3. Това Олимпус е 3. Е 3 е. Имам го там в колекцията, ама не мога да хвърля до там. Ама цял го имаш облечен. Имам го и облечен. Имам ги облечен, но това е магнезиевата сплав, от която е направен Олимпуса. Така че влаго и прако защитен, даже и водо. Бони Бонев ще си го спомни този момент с Е3-ката и как се казваше у нас с виното града? Мелник. Мелник. В Мелник правихме едно представяне. Добре, малко снимки. Еми, това не е. Това е пак в посока Мелник. Беше преди 2-3 години на един пленър, който водихме там. Без да се наговаряме, трябва да ви кажа, за мен беше голяма изненада, че много голяма част от пленаристите бяха с Олимпус. Беше, не знам, много странно, че се бяхме събрали. Това са малко снимки, така. Лично за мен е носталгия, тъй като аз съм израснала в този район, Гоце Телчев, Сандански. Много обичам да водя приятели, така да се организираме група. Това беше една есен. Ето затова ви говоря, че вижда характер, какво имах предвид, когато казах вижда характера на дифракцията. Виждах точно какво ще се получи. Това е по изгрев, доста рано станахме. Не знам за другите, мене лично вътрешни отражения от този тип, каквито се получават тук, аз много харесвам. Винаги, когато имам чиста атмосфера и може да се получи такава дифракция, защото вие с очите ние виждате, но камерата я вижда. И много зависи чисто, колко е чиста атмосферата, за да получите такъв тип слънце в кадър. Не винаги се получава. Дори да е чисто така, с очи ние да виждаме, че е чисто синьо небе, няма облаци, това не означава, че на камерата ще хареса и ще получите такава дифракция. Ако има и малко... Някаква мараня или да, нещо мараня, от няма да се получи, ще се получи едно голямо изгоряло петно. В случая, понеже бяхме доста високо в планината, беше много чиста атмосферата, рано сутринта, може да се заигравате и по този начин. Доста интересни. В общи линии цялата серия, понеже всичките бяхме с много идентични камери, се получи като едно упражнение по търси дифракция в кадър. Много весело беше. Това са снимки с M1, и с 7-14, и с 25 мм. Това е ковачевица. И детелчета търсихме. Така че беше много, много приятен на... Много приятен пленер. Добре, тук понеже има едно питане, може ли детайли за настройки за всяка снимка? Ако трябва да споделиме детайли за настройки на всяка снимка, ще си откараме до утре. И ние това сме го коментирали като тема, особено в някои форуми, от типа защо си криете екзифа на снимката. Ако имате детайли и подробности, това не е
гаранция, т.е. това не е рецепта, че на същото място ще направите по същия начин снимката, но общо дето при пейзажната фотография, айде за дифракция на светлина, това сме го описвали като стация на страницата на фотокафе, но принципно нещо, което трябва да знаете, на максимална или преди максималната диафрагма, като затворите, се получава ефекта на дифракция на светлина. В различните обективи съм го описвал при каква степен се получава, така че оттам може да изградите информация. И много голямо значение има в случая каква е формата на диафрагмата на обектива. Заради това не даваме подробности тук. Наистина по-скоро да се видят снимки, докато пейзажна фотография, тя на боке не се снима, така че 5, 6, 8 диафрагма е едно оптимално снимане. Портретистите като Таня Маркова, да речеме, те ще предпочитат отворените диафрагми, докато ние, градските пейзажисти, ще предпочитаме малко по-затворените. Да, обикновено снимам на по-средни стойности на диафрагмата в градска среда. Снимките, които преди малко показах от Лещени, от Ковачевица, с дифракции, са снимани на 200 ISO. Стандартно, като диафрагмата съм е затварала между 13 и 16. Сега пак казвам, това е за дифракция. За да постигнете характер на дифракция, обикновено трябва да затворите диафрагмата. И в зависимост от това на какви атмосферни условия сте, може и да получите хубава дифракция. Става въпрос да получите тези лъчи, защото... Лъчи, които сме ги рисували като деца всички. Да, това е много. Това обичам. Аз само в такива случаи прибягвам да правя компромис. И какво има предвид под компромис? Когато се прави дифракция, вие правите компромис с качеството на снимката, тъй като когато изпаднете в дифракция, това влошава качеството на снимката. Дига шума и така нататък, почва да се вижда шума просто по-скоро, защото реално вие намалявате количеството на светлина, което влиза през обектива. И омеква снимката. Но в случая, т.е. вие на място като фотограф, според това, което се стремите да постигнете, което целите, може да направите, да прецените за вас кое ви е по-важно. Дали ви е по-важно да имате техническото качество на снимката или художественото. В случая аз определено, тъй като мястото ми е много на сърце, съм предпочела да... И пак казвам, не са като вдигна на 100% и въобще като гледам и принтове, в никакъв случай не са лоши показателите. В днешно време и да има малко шум, както казах, новите матрици и новите системи позволяват доста добро ниво на шумопотискане в камерите, оставайки само монохром, така че цветният шум е този, който всъщност повече дразни хората. Това на принт не личи. Добре, малко да продължа. В смисъл, че бе ясния книга, малко ти да си починеш върху Давай. Варианта. Да покажи аз някакви снимки. Ми покажи. Аз снимах с дамски апарат. Да. Как се казва, не с този модел конкретно, а с EPL 8. Това е най-новия актуалния. Като Олимпус специално са... виж как неправилно са го сложили каишката. Никога не слагайте така каишка, трябва да покажа как се връзва каишка. Да, защото това мога да... Бая стегнато е. Олимпус с голямо внимание на детайла към дамите и освен на аксесуарите, които си идва по подразбиране, примерно да речем имаме... имам ги. Те са в едни много луксозни кутии идват, точно като от бутикови. Ето това е кълъвка, в която да си сложите своята EPL, разбира се. Газарска работа. С някои от малките обективчи, с които идва, защото дамите и макрото не са много фенове. Една 17-ка за тях добре ще им дойде. Тето имаме си малка чантичка, пък ако не ни хареса, си имаме и различни видове каишки. Тя всъщност си на Елена или не, това по подразбиране си. Не, така си дойде в комплекта. Да, това си дойде с оригинална кожена каишка. Може да си вземете, има избор от различни аксесуари, така че да си персонализирате камерата, да изглеждате фешън. Аз ще ви покажа набързо една колекция от снимки, която много исках да я покажа на изложба, ама ще ми станат прекалено много изложбите и така нататък. Ще извърта набързо. В Прага, като бяхме, аз снимах само с 17 мм обектив. Бях си го наложил, имам
тази задача от време на време се поставям, да снимам само с един обектив, защото по този начин това те кара като автор да мислиш по начин, който този обектив, примерно, те ограничава. И понеже Прага доста често е мрачновато времето, ние оцелихме един много хубав период на... Всъщност Валяни в Дрезден. Валяни в Дрезден. Като тръгнахме да пием горе бира в... това беше най-хубавото. Да, бяхме седни да пием манастирска бира и те бяха 7 или 8 вида. Те бяха две или три бяха... Постоянните и няколко сезони имаше, три сезони, които се сменяха. И ние пробвахме постоянните и викаме, айде ще си ходим и то вече заваля. И казваме, то си е отгоре, ни го казаха, така че като го питахме останалите три, то да спря. И продължихме да си снимаме. Аз снимах с 17 мм обектив и, както казах, само с камерата по дисплей. Той дисплея си е подвижен, може да си направите селфи, ако искате, ама аз не обичам да си правя селфита. Много е подходящ и за влогърки и просто адски елегантен. И всъщност дай тогава да взема да покажа тази идея за колекция, която я имах. Те много хора ме питаха, защо не се свърза с някоя автомобилна марка, ами защото за съжаление, твърде много автомобилни марки има. Да превключиме. Само да го оставя този апарат. Ето тук на масата. Тази серия, тя е доста по-голяма, но тук съм избрал около 40 снимки. Беше акцента. Ето тук съм снимал на боке. Тук съм снимал на боке на максимално отворена диафрагма. Акцента беше да направя отраженията на сградите. Имам дългогодишен такъв проект, но този път реших да го усъвършенствам и да снимам не само отраженията в колите, ами и техните емблеми. Заради това не се очудвайте, когато видите в ревюта на всякакви обективи или фотокамери, как често показвам такъв тип снимки. Набързо ще ги извъртя. Peugeot, Рено, Шкода естествено за Чехия, БМВ-та, Мерцедес с... Ето просто тук като погледнете хем отражението на сградата. Хубавото е, че в чужбина колите са доста по-чисти, отколкото в България. И това спомага да се получат ни хубави отражения. Понякога са ме гледали малко накриво, особено ако се окаже собственика на колата близо до това. А даже имаше момент, в който съм снимал и дипломатически коли, ама разгледа ме хванаха. Не винаги, разбира се, съм използвал да е максимална отворена диафрагмата. Ако се загледате, може да ме видите и мен ето тук, някъде в отражението в колата. Доста марки хванах, почти не съм повтарял. Някои редки марки успях да намеря. Не винаги имаше така да е максимално добре, но това е проект, който може да продължи още няколко години и трябва по някакъв начин да го покажа. Ето това е един корвет насред центъра на Прага, който успях да ловя. Това беше в онази зад реката, откъдето беше продълго. Това е високото ли? Не, отгоре ли? Това е Volkswagen, който... Сещаш ли се, дето имаше един... Дето може да се хванат всички мостове да ги снимаш? Това е от високото, от парк Летна. От парк, да. От метронома. Голямо дръпане беше до там, докато го изкачиме. BMW-та, разбира се, Nissan-и, Toyota-и, това беше от един джип. Още му беше топъл двигател, така че много набързо го направих снимката и изчезнах със скоростта на светлината. И разбира се, в кривият начин на снимане, който имаме с шефа. Много ти на себе се получиш, защото това е малко нестандартен поглед към една градска среда. Да, аз заради това казвам, че сме градски пейзажисти, много те малко ни дърпат, че не сме street G. Защото нямало хора, ама аз като заклет социопат не обичам да имам
хора в... Чакам ги да се махнат тогава. В кадър, да, голямо чекане. Е, включително и едно Порше. Това беше по режимно време, защото това са осветленията, уличните. Не знам, що я направих тази снимка. Много беше изпонацапана, ама нямаше друг Seat Ibiza наблизо и заради това пък трябваше да попълня колекцията. А, това е BMW. Макар, какво? Не ми да, BMW Alpina. А, Alpina. А, да, добре. Това са тези, които им правят тунингите. Тунингите. Да. Естествено, няма как да минем без трилъчевата марка. Нещо май Audi-то, но тук много ми харесваше как се получава снимките. Май, пак вървяхме покрай залез. И се вижда как е малко мрачновато времето, но какво да се прави? Тук не е много, тук сварихме. Е, тук да, това вече си е... Имаме го веднъж Jaguar от тук, веднъж тук. Та общо взето, това е колекцията, която съм е снимал с... Да, аз го оставих назад APL-а. И то е много удобно, поради проста причина, че просто протягаш ръце и отдалече, като пипнеш дисплея, там ти попада фокуса. Конкретно тези кадри щях да ги направя много трудно, ако са в визьор. Така че предимството на APL в случая ми помогна, и то по начина, по който се отваря, че го зарязах тука. То е тази концепция, не е отварящата се настрани. Аз, честно казвам, предпочитам тази концепция, защото камерата е по-компактна и може да си правиш коремна фотография, без да те разберат, разбира се. Докато при другите камери, като ги отвориш настрани, веднага хващаш подозрение, а хопа, това нещо прави, докато тук нещо си въртиш и между другото цъкваш с палец. Е така, докато си правиш някаква настройка, абе, какво имаше тук на апарата, ще му се види, цък с палец и си правите снимка. Заради това много ми харесва тази концепция. И за APL, как се казва, камера насочена към дамите. Има си и светкавичка. Май, излизаше. Mm-hmm. Ето тук. Малко компактна светкавичка. И на тази камера с две такива малки обективчета предпокойно се събира в дамска чанта без проблем. Трябва да ти кажа, че на PNF е точно толкова малко светкавичката, обаче е външна с качество колко. Да, тя е с да се върти насам натам. Много това е, това е възможно най-сладката и смешна светкавичка. Смешна в добрия смисъл, казвам. И какво стигаме до M10? Всъщност, да, я да споделим M10. Той се появи като... Значи, M1 е флагмана, M5... той е пак професионална версия, но е малко по-ниско, макар че новият M5-ица, като го погледнем, за него ще говорим най-накрая за десерт. M5-ицата е взела страшно много неща от M2-ката и като подредба... Да, много, айде, много това, докато M10 ти е... Нещо като entry level. Не, нещо, това си е всъщност си entry level на Olympus. Entry level и той вече стигна до Mark 3 като версия. Да, всъщност снимките, които ще покажем, са точно с M10 Mark 3. Не се окаже, че са от Виена пак. От Виена са пак. Всичко Виена, какво да направя? Аз мятам, че е крайно време да купуваме един апартамент. Ами да се изнасяме. Да купуваме. Вау. Добре, айде, нека поднаем първоначално. Така че да, ние всъщност... Май единственото ревю, което имаме е от прага на... То даже не е и ревю. Тогава направихме ревю, беше само проекта, който направихме изложба. Е, не, реално ревюта са... За осмицата ревюта от прага. Добре, айде. Айде, добре. Айде, позволявам ти. Айде, пусни снимки и коментирай. Значи това са снимки с... M10 Mark 3. Mark 3, който е камера за начинаещи. Entry level, много. В смисъл за много... За мен е лично е много удачен избор за хора, които в момента прохождат в фотографията, искат нещо малко компактно, което да може да ги съпътства навсякъде, където пътуват. В общи линии преувеличено ще е, това не е джобна камера, но изключително с размерите почти на джобна камера. Много удобна. И пак беше декември. Ние лятно време почти не сме ходили в Виена. Все по-разни студове върхи. Все по-разни студове, все по-разни. Тук малко са по-особени обработките умишлено. Не знам защо така нещо. Бях в такова настроение, малко флат.
са пак стандартните кривини, моите си запазени неща. Да, в последните снимки, които показвам от петицата, има доста такъв тип кадри. Тук вече се снима на малко по-високо ISO и пак казвам, има много добър детайл. Аз лично съм доволна по режимно време. Между другото, нарочно ги оставих и двете. Фотографията иска понякога търпение. Не бързайте. Не бързайте да си ходите, защото ето 15 минути разлика има приблизително от две. Горе-долу, сега не знам точно като част, но горе-долу около 15 на минути. Зимно време доста бързо пада синия час. Да, лятно време е по-дълъг, но декември месец, коледни базари, обикновено. Това е снимка, която правена в 4:30. Горе-долу в Виена по това време започва синия час. След около 15 минути вече е ето така и характера на излъчването е съвсем друго, така че не бързайте да си тръгвате. Снимано от ръка, това е замръзнало, така че не е размазана, не е ниска скорост. Въпреки че ето виж, не взех от PNF, имах снимки сега, като почивахме в Бодрум. На една маса бях подпряла на 15 секунди, което много се колебах дали ще стане снимка, обаче се получи. Е, браво на теб. Подпряна на една маса, на която пихме бира. Е, ти това ще направиш. Сега според мен е бирата стабилизирала. А затова казах, че бирата си е най-добрият стабилизатор. Това ми е много също така. Да. Естествено сърчице. А не е като изкуствено някой дет бяха се членявали. Не е флипнато. Не е флипнато, това действително. Това си беше такава архитектурата. Снимка си е абсолютно истинска. Много така. Всяка една снимка ни е свързана с някакъв много хубав спомен. Това, честно казано, понякога и на без фокус може да направите интересни неща. Когато имате светлини, може да рисувате с тях на ръчен фокус и нарочно не фокусирате. Получават се много интересни неща. Ето всъщност това са тези светлини. Утре си говорим за такъв без фокус за Lens Baby-тата. Утре е подготвила една интересна серия за обективи, които това има целта да правят такъв тип арт-ефекти. Яйцето. Това беше в една църква в Братислава, ако не се лъжа. И малко детачета и в общи линии това е от десятката. Нарочно не сме подготвили много снимки, за да мога да покажем на всичките камери. Че... Добре. IM5 Mark III. Имаме ревю за него, излезе наскоро. Имаме анбоксинг. Аз как го... имаме официален изваждънинг. Имам официален изваждънинг. Камерата, както споменах, може би се явява като Б-камера на хората, снимащи с M1 Mark II или M1 Mark III или с M1 X1, като разликата е доста променена, сравнено с предишната петица. Начина, по който виждате тук, макар че се доближават, т.е. единицата и петицата вече изглеждат доста сходно. Т.е. за един фотограф, който снима с M1, било то Mark II или с новият Mark III, много лесно, взимайки камерата в ръце, може да си продължи да си снима. Бутоните са еднакви, менюта са еднакви, матрицата, както казахме, 20 мегапикселата, но с новият процесор, който много дава по-доброто шумопотискане или корекция на шума още в самата камера. Макар че аз снимам в RAW, не си личат, че има проблеми с шума. Единственото, което е, че е с една карта памет, а не е с две карти памет. За женски ръце е достатъчно удобна заради този грип тук, но разбира се, може да се закачи този грип допълнителния. Ето тук. С правилната камерата ли съм взел? Правилната съм взел. И когато закачите този грип, тук вече спуска се изнася напред, имаме почти грипа, който го има M1 серията. Е да, разбира се, няма и голямата батерия, както е на M1, но вече имаме много стабилен захват, включително и за мъже. Хубава компактна камера. Аз затова казвам, че много рядко слагам батерийния грип. Да, тук, за съжаление, го нямаме вертикалният спусък, но пък удобството си е
неоспоримо при този тип камера. МП-тицата, както казах, тя е малко по-ниска от професионалния флагманския клас и е подходяща наистина за второ тяло. Или пък за основно за хора, които искат да имат влаго и прахо защитена, хубавия фокус, както имат флагманската серия, но на доста по-бюджетна цена. Общо взето, двамата последно в Прага пак по кой базари се оказахме. Виена ли бяхме? Виена, и ние отидохме вече ги да объркахме тук. Да, ходихме да откриваме една страхотно благотворителна изложба. Та имахме възможността да пробваме камерата. Елена повече естествено и реши да я пробва. Скромно отстрани, само технически снимки успях да направя. Да сподели, ако искаш нещо разлика с PNF-а, ти всъщност имаш и снимки. Не, разлика действително малко усъвременени технологии, нов процесор, който си оказва влияние. Все още не съм имала възможност да видя това. Така, не съм отпечатвала, понеже са доста скоро снимките, не съм ги отпечатвала, но съдейки по това, което виждам, нали, на екран, доста добре се държи камерата по отношение на шума, което наблягам на това, защото сварихме доста кошмарно време във Виена през декември. Не беше чак толкова студено, но беше доста влажно и след като открихме изложбата, решихме да си направим нещо, което след толкова ходения сметнах, че вече му е крайно време. Една обиколка интензивна на музеите, значи за около 3 дена колко музея посетихме? 15-тина. И в общи линии доста реших да изтормозя камерата на тема интериорни снимки, където большинството от снимките са правени на 3200 ISO, доста мрачни. Бяха мрачни, все пак няма. Пак че не валяма. Вътре, става въпрос за... Вътре, да. Става въпрос за интериорите, че колкото и да бяха осветени. За съжаление, да. Трябваше да чакаме да се разкарат. Сега. Така че, ако искате... Сега, има някаква част от снимките, между другото, той Джумбо утре ще покажа част от тях. Нещо, което пробвах и в тази камера, двойна експонация. Не съм търсила в PNF-а има ли двойна експонация, но тук се заиграх покрай това, че заедно с 7-14 ме придружаваше един обектив, за който утре Джумбо ще говори, който има много странен ефект. Самия той върти три ефекта и може да прави и обектива ефект на двойна експонация. Той не прави двойна експонация, но има такъв ефект, който наподобява. И част от снимките са с това, примерно е точно така правено. Ето това също е правено по този начин, но За повече информация утре, по това време, утре, на същото място. Снимките са, да, тук мисля, че пак някъде около 3200 ISO или колко не съм. Мисля, че беше пак високо, защото беше доста мрачно. Вече това беше доста след цин час и в общи линии наблягахме на търсенето на някакви такива светлинки. Доста късно. Тук даже може да се види дори на екран, тъй като е обектив, който фокусът е пожелателен, арт обектив. И въпреки всичко, камерата се справя доста добре. Това, което е в черно-бял режим е снимано, сравнително високо ISO и ако има някакъв шум, той, както казах, при черно-бяло той не се забелязва толкова, но не е и дразнеж в случая, защото е доста, доста меко. То малко снимки с този обектив, доста сериал с прозорци имам направена тук, която планирах за една изложба. За съжаление, това положение не мога да я направя, но като свърши цялото, се надявам да осъществя. Тук са си стандартните с 7-14 през деня снимки, отражения. И това вече са снимки, които казах, че са правени на около 3200 ISO и се запазва доста добре детайла. Нямам никакви притеснения. Белия баланс също доста добре се държи. Това, между другото, е на автобял баланс, ако не се лъжи тук. Аз винаги си го държа на автоматичен бял баланс, защото така иначе снимам в RAW формата, да. И съвременните фотокамери нямат проблеми с белия доста баланс. Доста добре се държи.
тук единствено на тази снимка малко пипнах шумопотискането заради червения кръг, тъй като там после забелязваха нещата, но аз си направих експеримент да мръдна слайда на шумопотискането на цветния шум. Не го правете, съветвам ви, действително не... Съвременните матрици се справят доста добре. Не си правете... Смисъл, ако някой иска за експеримент, може да види какво се случва, когато започне да шумопотиска. Дори само слайда на цветния шум в Lightroom, ще видите, че доста започва да се замазва снимката, така че не го правете. Но като цяло съм изключително впечатлена от начина, по който се държи новия процесор на камерата по отношение на нещата, които снимахме в интериор, защото наистина... Аз си малко по-така. Смесване на светлина, белия баланс също се справя доста добре, тъй като на много места имахме, тук особено видно, смесване на светлина с различна цветна температура и така нататък. В общи линии до края това са снимките. Няма нищо. Повечето са интериори. Така че чакам да видя. Това е някоя друга снимка от печата. Ще споделя пак. За какво става въпрос? Да. Ами, общо взето, малко като за да се ориентираме към финала, има интересни предложения. Примерно на IM на десятката. Може би ще тича един такъв голям туристически обектив, който е 12-200 или 24-400. Тоест, общо взето, ще ако Мохамед не отиде при планината, планината ще отиде... И сега го сравни с това. Ще отиде при вас. С този обектив ще си придърпате планината, вместо вие да ходите към нея. А пък ако искате да хванете освен планината и морето, очи и краката си, може да използвате ето това мъничко фишче, капачка. Това е, не знам дали има. Аз нарочно махнах капачката, да. Защото тя капачката е колкото... Тя капачката е колкото обектива. Колкото това, и това е едно страхотно обектив, че даже не е скъпо, което всеки може да си го държи в джобчето на камерата. Фишайче. Пълнокадров фишай. Да. Ще си говорим за фишайовете малко по-нататък. Общо взето за експериментална фотография, пък и защо не за забавна фотография, върши работа. Изключително... Да, ти показа ли какво представлява отпред лещата? Колко е малко? Не, я показвай на телевизора, покажи я на камерата. Ами не, е смисъл, можеш ли да приближиш? Приближи, просто е много любопитно колко е малка. Ето. Ей, и само да демонстрирам как се отваря, да, между другото. Ето с... По този начин. Държи го, да, се едно просто... ти е подарък за Коледа. Ами подарък за Коледа ми е. Ей, гати. Не знам какво ми го шеф, подари. Шеф да си. Навратото обективи, както казах, малките обективи на 1.8, значи те бяха 12, 17, 25, 45, всъщност това е 45-ица. Това е един страхотен портретен обектив и също е бюджетен. Може да издебнете в фотосинтезис, се появява нерядко на една добра промоция или в комбинация с някои от телата. То даже в момента М5-цата, Марк Тройката я има с пожелание, може да си я вземете на 50% някой обектив, един или два, трябва да попитате, да свържете с колегите. Той е умножен по 2, това е 90:1.8, много хубаво букенци има. 75:1.8 си е бая голям обектив, защото все пак това си е... изисква си оптичната схема на обектива. Снимал съм и с него. Снимки може да намерите на сайта на Фотокафе. Любимият обектив на двама ни 7-14. Определено. Благодаря, че бяхте с нас. Благодариме на Фотосинтези за прекрасната инициатива да може да си говорим за фотография. Лени, шефа на кафето. И аз благодаря. Престраших се да застана пред камера. Ами, рядко се случва. Не боли, както се казва. Не боли. Утре ще си говорим пак тук в YouTube канала на Фотосинтези. Ще си говорим за обективите Lens Baby, за малко за абстрактна
фотография. И очакваме ви от 18 часа. Приготвил съм пак една камара снимки, така че си подгответе малко повечко време. Ако искате, смисъл, задавайте въпроси, защото тези обективи са интересни и... Да запазим елемента за изненадата за утре. Както казват лекарите, ние сме тук за вас. Стойте си вкъщи и ни гледайте. И да има честит днеска международен ден на лекарите. Днес. Така че използваме и времето да ги поздравим и да благодарим на всички сред нашите приятели, които ни гледат. Има лекари, така че поздравяваме ви с този празник. И до утре пак в 18 часа. Чао!